Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Стилян Попов се интересува, общо казано, от взаимовръзките между Формула 1 и Формула 2, включително и дали Liberty Media притежава търговските права за Формула 2, какви са взаимоотношенията между отделните отбори, които видимо имат едни и същи спонсори, много близко изглеждащи автомобили, каква е връзката между академиите на отделните екипи и пилотите във Формула 2. Изобщо по какъв начин пък се прави календара на Формула 2, тъй като една най-малка част от състезанията са в уикендите за Формула 1, но не във всички, по-голямата част са в Европа и така нататък. Значи, Формула 2 се администрира от ФИА по същия начин, по който това се случва и с Формула 2, Формула 1, а чисто търговски се управлява от Liberty. И ако една телевизия, примерно какъвто е случая с Диема, нова телевизия в България, притежава правата за Формула 1, има право да излъчва Формула 2. Сега вече чисто технически това е доста сложно, скъпо, допълнителни разходи изисква и затова не се случва на много места, но Формула 2 е една съпътстваща серия към шампионата в Формула 1. Има много преки връзки между голяма част от отборите във Формула 2 и тези във Формула 1, но те не са едно и също. Винаги може да се намери някаква спонсорска връзка. Примерно Red Bull финансира и част от отборите във Формула 2, както във Формула 1, или някой друг спонсор. Част от пилотите във Формула 2 естествено са от академиите на отборите във Формула 1 и отбора във Формула 2, в който примерно даден пилот участва, получава подкрепа под една или друга форма, било от спонсорите на даден тим в Гран-при, било от самия отбор в Формула 1. Има наистина много преки връзки, които включват и изграждането на персонала. Значи механиците във Формула 1 обикновено са изкарали един определен стаж във Формулата и Формула 2. Те, както пилотите се развиват, по същия начин са и те, инженерите също. И пак казвам, няма собственост, няма пряка такава директна връзка. Част от отборите са абсолютно независими в Формула 2 от тези, които са във Формула 1, но част от тях имат много тесни контакти с екипи от Формула 1. На времето, знаете, примерно Лотус или Тирел имаха коли във Формула 2, във Формула 1, Брабан, Макларан и така нататък. Сега не е така, просто това са малки други отбори с различна собственост и с много пряка връзка обаче при използването на пилотите изобщо при развитието си. Те имат отделен падок в всяко едно от състезанията, няма достъп пряк до падока на Формула 1, излизат камионите, подлежат се техните автомобили по време на уикендите пред тези на Формула 1, пред боксовете и така нататък. И това е връзката между тях. Сега, що се отнася до календара, календара се прави така, че да е сравнително най-изгоден от финансова гледна точка, като някои домакини, като примерно Абу Даби, са склонни да поемат една голяма част от разходите на отборите и във Формула 2, за да завършат шампионата си точно там, а не на някоя друга писта. Плюс това, че си има отделен шампионат в Формула 2, GP2 на времето имаше на Азия, сега е малко по-различна структурата, но там финансирането се осигурява от Абу Даби. Те правят всичко възможно, за да има и по-дълъг уикенд и в някаква степен да бъдат още по-значими изобщо за развитието на спорта. Това мога да кажа като така затваряне на темата за връзката между Формула 1 и Формула 2. Много неща, които се правят във Формула 1, първо се изпробват във Формула 2. Включително сега, примерно, горивото, за което сме писали специално в най-малка част от нашите материали последните години. Гумите също, Пирели започнаха да работят първо с 18-солови гуми, първо във Формула 2, преди да влезат в Формула 1 и така нататък и така нататък. Така че връзката е много-много пряка. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.